Здравейте отново. Тази сутрин продължава преглед на печата. Вашите сигнали в рубриката Аз репортера. Няма как да не акцентираме вече по-подробно и върху скандалът, който ще развихри много политически страсти, изказания и коментария. Те вече са факт. Скандалът с изказването на Путин за това, че славянската писменост дойде в Русия от Македония. Руският държавен глава Владимир Путин заяви, че 24 май е празничен ден в Русия, ден на славянската писменост, а тя дойде у нас от македонската земя. Пише в официално съобщение от Кремъл. Президентът Путин казал това в рамките на срещата с македонския му колега Георги Иванов в Москва. Георги Иванов, президентът на Македония, който е там, за да получи награда на православния фонд за единство на православните народи. От своя страна Иванов благодарил на руския патриарх и заявил, че почита светите братя Кирил и Методий, че те не са забравени. И думите на македонският президент. Въпреки, че са минали толкова векове, ние почитаме паметта на светите братя Кирил и Методий и техния ученик свети Климент. Нашият народ казва, че човек не умира, когато бъде погребан, а когато бъде забравен. Това е наша обща памет за нашите просветители Кирил и Методий и тя ни дава надеждата за запазването на тяхното учение, заявява още Иванов. Наказаното от руския държавен глава реагира външният ни министър Екатерина Захариева. Във Facebook профил си тя написа, че създаването на писмеността е станало по волята и с участието на българската държава. Тя напомни, че на 29 април 2012 година патриархът на Москва и цяла Русия казал на президента Плевнелия в Русия: българите пренесоха книжната грамотност в Русия. Не може да не ни радва, че вече държавните глави на други страни се честитят взаимно най-светлия български празник. Това несъмнено е признание за приноса към европейската и световната култура на страната ни, където кирилицата е създадена, откъдето се е разпространила към други страни и народи, пише още Екатерина Захарева. От другите пък интернет сайтове, включително 24 часа епицентър, тези, които ще прочетем сега, виждаме и реакцията на премиера Бойко Борисов, включително. Ето и Борисов отговори на Путин: 24 часа. Не е важно кой откъде е минал, това не е европейски подход. Важното е, че близо 300 милиона пишат и четат на кирилица и в края на краищата обогатяват европейската култура. Какво значение има откъде са минали? Това заяви премиерът Бойко Борисов, след като получи наградата за проевропейска политика на една от телевизиите в България, телевизия Европа, от бившия председател на Европейския съвет Херман Ван Ромпой. Така Борисов отговори задочно на руския президент Владимир Путин, който заяви, че кирилицата е отишла до Русия през Македония. Или поне оттам е тръгнала. Историческият спор също ще се завихри през идните дни, предполагам, но още за скандала. От епицентър виждаме кратка справка от миналото. Македонският президент, където се е случило това, в Москва, за да стигна до правилния цитат. Изявлението на руския президент е доста изненадващо, пишат от епицентър. До сега той винаги е подчертавал, че България е дала на Русия азбуката. През 2015 година Владимир Путин заяви: ние имаме много общи неща с България, близки сме по род, език, култура, ценности, традиции и така нататък. Ние сме им дали свободата. Те са ни дали азбуката, те в случая ние. Но какво се цели с думите на руският президент, те първо ще разбираме. Ще го коментираме днес, разбира се, и с нашите събеседници. Във връзка с това, което споменах, нас не свързват особени отношения. Много ми е приятно да отбележа, че днес отношенията между Русия и Македония се развиват и, слава Богу, има позитивно раздвижване в икономическата сфера. Думи още между Путин и Георги Иванов. Толкова по този скандал, ще говорим за него и за това откъде е тръгнала славянската писменост и как точно е стигнала до Русия с следващите ни събеседници. На фона на това обаче, което ни се случва, е хубаво да се замислим дали ние ценим това, което имаме. Започваме с тъжно видео, изпратено от село Фазаново. Село Фазаново, между другото, е близо до Царево. Случилото се там е навръх 24 май. Може да натъжи всеки българин. Село Фазаново. 24 май. Най-светлият празник в българската наша история. Какво има в село Фазаново, мои приятели? Доказана, изхвърлена, литература невероятна, и класическа, и църковна, и световна. И последното, което искам да ви покажа така по-детайлно,
Това са Самуил. Това са творци на българската литература. 1300 години България. Николай Хайтов, Любен Каравелов. Новия завет чак на Библията. Всичко това изхвърлено пред моята улица, доказан точно на 24 май. Това е възмутително. Това е престъпление за историята на България. Това е трагедия на българската нация. Възмутена съм от душа. Това може би наистина трагедията на българската нация. На 24 май книгите изхвърлени до казана, както казва дамата. Изхвърлените книги са, пак да кажем, на Буклука в село Фазаново. Са били на режисьор, който е живял в селото, но е починал преди година. Това разказва още зрителката, изпратила ни въпросното видео. Няма значение на кого са били книгите. Въпросът е да бъдат запазени. Предполагам, че в село Фазаново има читалище или има къде да бъдат съхранени, ако не там някъде другаде. Но мястото на тези книги, каквито и да са, не е на Буклука. Още от вашите сигнали в рубриката Аз репортера. Здравейте, обръщам се към вас, понеже направих неколкократни опити за съдействие и с кмет, и с кариерата, от която тези камиони превозват пясък, но без резултат. Прахта, която правят тези камиони, е целогодишно без зимата. Пътят пропада от тях, не можем да се отворим прозорците. Шумът започва сутрин още от 6 часа, включително и през почивните дни. Аз съм с три малки деца, моля за вашето съдействие. Селото се намира на северната дъга на околовръстният път на София. Мисля, че името на селото беше Подгомер. Така че ще се опитаме да разберем от кмета на селото, включително и от общината, в която се намира то, каква е причината да не отговарят на хората преди всичко и тези камиони да пречат реално, да съсипват пътя и да вдигат толкова много пошилка. Със сигурност вдигат пошилка, защото няма и асфалт, нали? Но това, което пък можем да направим ние, да помогнем на хората чрез нашето въздействие и нашата намеса върху институциите. Ще питаме официално, за да ви отговорим и на вас. Здравейте, имате богата колекция от безобразия, но като това, намиращо се в квартал Редута, нямате. Това е тротуарът в центъра на квартала на улица Велчо Атанасов от 27. Отсреща е същото. Това са снимки от двата тротуара. Така е вече 8-9 години. Все ни казва, че тротуарът е включен в програмата на местната община за ремонт и нищо. Лятото има и жабчета дори. Страх ни е, че докато го правят, може да може и за резерват да го обявят, докато оправят въпросният тротуар. И жаби има там. Със сигурност в локвите, казват хората, но тротуарът се стои така вече почти десетилетие. Те и в Редута улиците не са най-проходимите, но какво да кажем за тротуарите. Без думи, така започва следващият сигнал. Няма такава държава. Това е коментарът към снимката. Нейният автор е анонимен, но по всичко личи, че е полицай, който ни показва екипировката си. В този случай обувките. Обувките, които вече са се разлепили. За съжаление, най-вероятно служебни. Невероятно закупени, разбира се, чрез обществена поръчка. Всички документи предполагам, че са изрядни, но обувките не са в това число. И реакцията на столичната община след излъчен сигнал в рубриката ни Аз репортерът. Изключителни благодарности на телевизия BTV, специални благодарности за екипа на предаването тази сутрин. Благодаря и на кмета на столичната община Йорданка Фандъкова с вашата подкрепа. Витошките туристи се радват на нова автобусна спирка Тихия кът. А там, на това място, ни бяхте изпратили снимки, че липсва тази спирка и че не е възстановена след ремонтните дейности. Най-вероятно това е било предвидено, но този път се е случило не по-късно или след 8-9 години, а на време, така да се каже. Може и да е наистина реакция и след нашия сигнал, за което пък ние благодарим, тъй като Столична община действа възможно най-активно, след като покажем сигнал, винаги има реакция или с отговор, или директно с ремонт, поправка, каквото ще е да е нещо, което е пречило на хората и ги е възмущавало, да бъде поправено като действие. Отново към темата 24 май, първа страница на вестник Стандарт. Плащат на учителите според резултата. Новия подход ще важи за втория срок
на заплатите, казва Горанов. Увеличението на учителските заплати няма да е на калпак, а според качеството на работата им. Това обяви финансовият министър Владислав Горанов и уточни, че първоначалният скок на възнагражденията от 15% средно ще се реализира еднакво за всички през септември. Втората стъпка обаче ще е според резултатите от работата и задържането на децата в училище. Колегите вероятно работят върху механизъм за диференцирано разпределение на увеличението. Обсъдихме го и с министъра на образованието. Но няма да се приложи веднага, защото то трябва да се види как работи по схемата. Целта е вдигането на заплатите да се използва като стимул, обясни още Горанов. Той добави, че приоритет на правителството е до 4 години парите на учителите да се удвоят. Така че въпросното удвоение, което пък беше широко прокламирано и по време на предизборната кампания, ще се случи на финала на управлението след 4 години и според резултатите. Обаче не само на калпак. Още от вестниците и от финансовите теми включително една новина по няколко начина разгледана за това дали скоро ще въвеждаме еврото или не. Горанов и Радев, става въпрос за шефът на БНБ, Горанов, разбира се, финансовият министър. Горанов и Радев казват, чакаме предложението за еврото. България очаква с голям интерес предложението на Европейската комисия към държавите извън еврозоната. Това обявиха финансовият министър Владислав Горанов и управителят на БНБ Димитър Радев в сряда. Коментарът им бе по изказването във вторник на еврокомисарът по икономическите и финансовите въпроси Пиер Московиси, че Европейската комисия иска да направи приемането на еврото по-привлекателно за държавите извън валутното обединение и за това говорим и за това се готвим. Неустоимо предложение към тях, което може и не може всъщност да се откаже и може би ще бъде прието. Това неустоимо предложение, какво е то, ще питаме и председателят на Асоциацията на българските банки, който пък ще бъде в студиото ни след 7:30 часа за неустоимите предложения малко по-късно. От вестниците тази сутрин и от първите страници България с поклон и възторг, вестник Труд за вчерашната дата, 24 май, дума от първа страница, пък отново по повод еврозоната. Европейската комисия ни набутва зорлем еврото. Горанов вече напира за еврозоната. Шефът на БНБ обаче каза, че има задачи, които преди това трябва да изпълним. Несъмнено е така. Набързо само ви показвам карикатурите от Праспрес, изданието, което пък излиза всяка втора сряда, ако така можем да кажем, през две седмици. Праспрес, македонски брой, между другото и Чавдар Николов вчера го беше отбелязал, че са изключително актуални по темата Македония. Орган на невъзпитаните карикатуристи, Room Service и Цум Гейт. Виждаме тук президентът Кирил и Методий, светите братя с АБВ-то ни. Но ББ е в втора позиция и още, като говорим за невъзпитани карикатуристи, Борисов към, виждаме тук, лавка, да не е език на омразата. Христо Комарницки отново по неповторим начин. Неговата карикатура от днешния брой пък на вестник сега, виждате, стенограмата Цум. Обаче, в случая Цацаров, който не иска да говори на тази тема и най-вероятно стенограма от този разговор няма да се появи. Да видим дали ще се появи тази от КТБ. Арестуваха 19-годишна седнала зад волана дрогирана. Тя беше спряна за проверка от столичната пътна полиция посред бял ден. Репортажът е на Марията Николаева. Наркоекипът на столичния КАТ този път дежуреше в квартал Малашевци. Малко след 12 на обед екипа на пътна полиция забелязва, че този Opel криволичи на пътя. Спират го за проверка, а зад волана се оказва 19-годишно момиче. Проверката за алкохол е отрицателна. Направени впечатление, че зеницата са и разширени предвид това, че очите са и светли. Подложихме на тест, който установи употреба на амфетамини. От кога си шофьор? От една година. Кога взе амфетамин? Вчера сутринта. Беше ми за първи път да пробвам и... Усещаш ли се стабилно на пътя след взетия амфетамин? Аз не карах, аз точно се качих в колата и тръгнах. Не съм шофирала изобщо. Няма и 100 метра да съм минала. Момичето беше арестувано, а колата й спряна от движение. Автомобилът ще бъде спрян от движение
като се сводят номерата от него и се дерегистрира за срок от една година. Поне по един другиран зад волана залавят всеки ден пътните полицаи, само в столицата. Още преди година BTV очерта мащабите на този проблем и посочи дупката в закона, която ги освобождава от наказателно преследване. Въпреки обществената им опасност, при първо залавяне надрусаните шофьори не носят наказателна отговорност. Така казва законът. Тогава се пое ангажимент, че замяната на наказателно преследване по член 78А от наказателния кодекс с административно наказание ще бъде променена така, както беше променена и за алкохола, което за момента все още не е факт. Над 200 шофьори, взели дрога, се спират по пътищата на страната всеки месец, а дрегерът най-често показва амфетамин и канабис. Без коментар оставяме това видео. Армия по улиците на кралството, пише вестник Стандарт във вътрешните си страници. Лондон повиши нивото на терористична заплаха до критично след самоубийствената атака на концерта в Манчестър. По улиците на страната ще излязат 3800 воени. Атентаторът от понеделни вечерта пък не е действал сам и местната полиция разследва цяла терористична мрежа. Нещо, което коментирахме и вчера, че това не е просто човек, който е наел автомобил и се е врязал в множеството хора, а е човек, който е бил подготвен и има досег до взривове, коментарът на вътрешният ни министър Валентин Радев. И още по темата сигурност, само че на още по-високо ниво, Радев води Захариева и Каракачанов в НАТО. В Брюксел днес ще бъде и президентът, и министърът на външните работи, включително и военният ни министър. Борбата с тероризма е по-справедливо и разпределение на тежестта между страните членки на НАТО са ключовите теми на днешната среща на върха на Алианса в Брюксел. Това пък ще коментираме заедно с Соломон Паси след 8 часа. Сега е ред на BTV новините заедно с Денислав Борисов. Останете с тази сутрин.